Музика започва с басов ритъм и синтезатор мелодия. Отново същата схема, в главата ми пак дилема. Какво да избера, кажи ми система. Светлините ме викат, градът пак пулсира, телефонът прегрява, тя пак ми звъни и не спира. Вика, ела насам, купонът е тука, а пък другата пише, чакам те с кука. Едната е огън, луда и дива, другата спокойна, нежна, красива. Мозъкът ми на две, сърцето на три. Как да реша? Кажи ми, кажи. Тик-так, времето минава, на коя да откажа, коя да зарадвам. Едната предлага нощ без лимит, другата уют и спокоен филм скрит. Труден избор, знам, играта е сериозна. Тази нощ дали ще е огнена или просто нервозна. Напред или назад, хей, да или не, от купон до зор или тихо с нея. Да се хвърля в тълпата или в прегръдки да спра. Ако пак не реша, ще изпуша. Бум! Напред или назад, хей, да или не, газ до ламарината или спирачка до две. Кажи ми веднага, няма време за драми. Тази нощ за кой път ще ме хвана два огъня да ме мамят. Гледам си кецовете, чисто нови бели, готови за танци, за скокове смели. Но и старият танцук ми намига от стола. Остани си, ми шепне, не търси неволя. В огледалото виждам две мои лица. Едното крещи и живе и другото спри се за часа. Инстаграм пълен с сторита, всички са там, а аз тук седя и се чудя, насам или натам. Тик-так, времето минава, на коя да откажа, коя да зарадвам. Едната предлага нощ без лимит, другата уют и спокоен филм скрит. Труден избор, знам, играта е сериозна. Тази нощ дали ще е огнена или просто нервозна. Напред или назад, хей, да или не, от купон до зор или тихо с нея. Да се хвърля в тълпата или в прегръдки да спра. Ако пак не реша, ще изпуша. Бум! Напред или назад, хей, да или не, газ до ламарината или спирачка до две. Кажи ми веднага, няма време за драми. Тази нощ за кой път ще ме хвана два огъня да ме мамят. Може би трябва да хвърля езитура или просто да слушам моята натура. Да рискувам ли всичко за тръпка една или да заложа на сигурната страна. В главата ми пълен хаос, трябва ми изход, трябва ми компас. Напред или назад, да или не, от купон до зор или тихо с нея. Да се хвърля в тълпата или в прегръдки да спра. Ако пак не реша, ще изпуша. Бум! Напред или назад, да или не, газ до ламарината или спирачка до две. Кажи ми веднага, няма време за драми. Тази нощ за кой път ще ме хвана два огъня да ме мамят. Може би трябва да хвърля езитура или просто да слушам моята натура. Да рискувам ли всичко за тръпка една или да заложа на сигурната страна. В главата ми пълен хаос, трябва ми изход, трябва ми компас. Напред или назад, да или не,